Блок на телевизия Канал 0 в вторник. Днес денят е слънчев и хубав, спокоен, макар че синоптиците ни предупреждават за градушки и гръмотевици. Знаем, че такива неща се случват на много места в страната. При нас за сега, слава Богу, е много спокойно и няма подобни признаци, дори превалявания няма. Но жълт код отново е обявен за много райони от страната за гръмотевична дейност и градушки. Да видим повече от прогнозата: интензивни валежи, гръмотевични бури и градушки над цялата страна може да очакваме днес. Над 11 региона в страната е обявен на жълтият код. През страната ще преминава студен атмосферен фронт. Интензивните валежи са повече в централна България, но заемат наистина една огромна част от страната. Русе, Разград, Велико Търново, Сливен, Стара Загора, Хасково, Пловдив, Габрово, Ловеч, София област. От запад на изток ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност с краткотрайни валежи, придружени от гръмотевици на повече места в Западна и Централна България, където са условията за значителни валежи, гръмотевични бури и градушки. Максимални температури за страната между 30 и 35 градуса. В северо-западна България между 26 и 29 градуса. При нас по Черноморието ще преобладава слънчево време и в днешния ден. В следобедните часове ще се развие купеста облачност и през нощта срещу сряда ще има краткотрайни валежи от дъжд и гръмотевици се очакват и при нас. Ще духа слаб, умерен югоизточен вятър. Максималните температури при нас ще са 22-25 градуса. Температурата на морската вода е 20-22 градуса вече. На север от нос Калиакра около 18 градуса. Вълнението на морето ще бъде около 2 бала. И в сряда на много места ще има краткотрайни валежи, гръмотевични бури и градушки, а на отделни места явленията ще са интензивни. Вятърът ще е западен, предимно слаб. В четвъртък също ще има превалявания, придружени с гръмотевици, но ще са на по-малко места и с по-малка интензивност. Вятърът временно ще е северозападен и дневните температури слабо ще се понижат. Преобладаващите максимални ще са между 25 и 30 градуса. И към края на седмицата почти сухо време в цялата страна и отново много високи температури. Отново плажен уикенд се очертава за морето, така че всички могат да си направят плановете още от сега. Тази сутрин в студиото очакваме Георги Михов от районната избирателна комисия в Бургас. Той е заместник-председател на комисията и ще бъде тук с това, доколко сме готови за изборите. Районната избирателна комисия е в активна, усилена подготовка за изборите 2 в 1 на 9 юни, които предстоят тази неделя. Да, почивните дни ще са много приятни, но това не трябва да ни отдръпва от вота. Не трябва да се отказваме да гласуваме и да изберем по-приятно време, по-приятни занимания за прекарване на времето, защото наистина изборите са важни. Този път и за Европарламент наистина е важно да се гласува. Георги Михов ще ни обясни каква е готовността, каква е спецификата на тези избори, очакват ли се затруднения и какви срокове все още текат, за какво все още не е и за какво вече е късно, за да се включим в тези избори. В прегледа на печата имаме 24 часа. Днес няма да имаме по-любопитното и интересното, тъй като екипът ни спешно трябва да замине на важни снимки, така че предаването може би ще бъде и по-краткотрайно, с по-кратко времетраене. Сега започвам с новините.
Работодатели и синдикати днес на среща с здравния министър. Ръководството на Национален синдикат защита ще проведе среща с здравния министър Галя Кондева в опит да се стигне до споразумение и подписване на национален рамков договор. Без постигнато съгласие между работодатели и синдикати завърши поредния опит от преговори за подписването на колективен трудов договор в здравеопазването. До сега действащият изтече през април. От синдикатите заявиха, че са готови на протести заради исканото увеличение на заплатите на здравните работници. От своя страна, работодателите настояват за анализ, от който да станат ясни причините за невъзможността на болниците да го направят. От спешните служби в страната алармират, че техните заплати са били повишени, въпреки всички обещания и цифри, които бяха изговорени, едва с 5 лева. Първите работници от Шри-Ланка, Узбекистан и Киргизстан вече пристигнаха в Слънчев бряг. Председателят на Съюза на собствениците в комплекса Пламен Копчев съобщи, че чужденците, които получават шанс да работят в курорта, са малък процент от този, който хотелиерите са заявили. Хората от бранша се оплакват, че проблема с бавните и тромави процедури остава. Причината, която посочват, е липсата на кадри в българските консулски служби, които да обработват бързо документите. Те много се бавят, а сезонът вече започна. От Министерството на външните работи коментираха, че българските консулски служби в страни извън Европейския съюз страдат от недостатъчно кадрово, финансово и материално-техническо обезпечаване и работят на предела на капацитета си. В консулските служби, в които се очаква увеличаване на броя на подадени заявления за визи, се командироват допълнително служители. Работниците от Шри-Ланка са възпитани да работят съвестно, съобщи Стойка Терзиева, управител на хотел Слънчев бряг. Когато ги сравнявам не само с българите, но включително и с други страни, от които наемаме – Украйна, Молдова и Беларус, от Шри-Ланка имат различно възпитание и различна култура. Възпитани се да работят много съвестно. В началото на сезона хотелиери са принудени да се справят с по-малко персонал. Отговорите, които получаваме, е голямата натовареност на консулските отдели в съответните страни и защото на едно място в Индия се струпва голям брой хора, които са заявили работа от Непал и от Шри-Ланка включително. Ние сме започнали от декември месец процедурите за издаване на визи и сега те идват, но това е някакъв малък процент от заявеното. Те го знаеха предвид голямото търсене, че ще се получи така и ще има много желаещи да наемат работници отвън, каза още Пламен Копчев от Съюза на собствениците. Служители на Министерство на вътрешните работи ще получат днес 86 нови високоскоростни автомобила. Служебният министър на вътрешните работи Калин Стоянов ще връчи ключовете на 86 нови високоскоростни автомобила. Те ще са предназначени за обезпечаване работата на полицаите, осъществяващи пътен контрол по първокласни пътища с интензивен трафик в нашата страна. Събитието ще се състои в Главна дирекция Национална полиция, съобщиха от МВР. 200 частни линейки работят като копърки по Черноморието. В Бургас и Варна цените за транспортиране на болен с такъв превоз в границите на градовете започват от 40-50 лева и стигат до 120 лева. Ако поръченият превоз е през нощта, тогава излиза и двойно по-скъпо. В повечето от ключовите курорти по Южното Черноморие са открити спешни здравни центрове. В Слънчев бряг няма държавни лечебни заведения. Една е и държавната бърза помощ, но с 13 филиала. На юг филиали има в Созопол, Приморско, а миналото лято бе открит в Царево. Специално в Слънчев бряг здравните къщи и центрове са 6, има и 4 болници, но всички са частни. Може би заради високите цени чужденците масово разчитат на спешните кабинети в Бургас. Викат линейка на телефон 112 и уточняват, че искат да бъдат откарани в Бургас. Модата на частните практики в комплекса изобщо не е минала.
контрола. Ако има нещо нередно обаче, проверки се извършват и се налагат глоби от Изпълнителна агенция „Медицински надзор“. Има частни медицински центрове за рехабилитация, като в много случаи се препоръчва и ходенето на плаж, докато трае лечението. Слънчев бряг има и предлагане на пластични операции за разкрасяване. Частните линейки са около 200. През зимата те са в зимните курорти, а през лятото по морето. В Бургас и Варна цените за транспортиране на болен с такъв превоз в границите на градовете започват от 40-50 лева и стигат до 120 лева. Ако поръченият превоз е през нощта, е двойно по-скъпо. Ако пациентът трябва да се пренася по стълби, цената е 10-20 лева на етаж. Не е без значение и теглото на пациента. Ако е над 100 кг, таксата за пренасене по етажите скача и най-често става двойна. Внимание! Днес се очаква силна магнитна буря. На Земята се очаква да започне силна магнитна буря днес, затова предупреждава Руската лаборатория по слънчева астрономия на Института по слънчева физика. Чакат се смущенията в магнитосферата на нашата планета, които могат да бъдат причинени от слънчевата материя, изхвърлена по време на експлозията, която се е случила през почивните дни в неделния следобед, но влиянието й ще бъде най-силно днес. Внимание трябва да проявят така наречените метеочувствителни хора, които получават различни здравословни проблеми при магнитни бури. Чуйте още. Това вече е третото най-високо изригване на Слънцето в рамките на 24 часа. Всички събития са свързани с завърналия се на Земята активен регион 3697, който при последното си преминаване покрай планетата предизвика най-голямото слънчево изригване насам и най-силната магнитна буря от 2005 година, съобщиха руските учени. Центърът на експлозията е много близо до линията Слънце-Земя и плазменият облак е насочен почти точно към планетата ни. Слънчевата материя най-вероятно ще пристигне в орбитата на Земята на 4 юни, вторник, с предварителна сила на удара от G3 – силна буря. Главоболие, депресия и безсъние може да притеснява метеочувствителните хора, а магнитните бури влияят на мозъка. Общо 3 експлозии бяха регистрирани на Слънцето в неделя, но първите 2 едва ли ще засегнат нашата планета. Само за 3 дни завръщащият се регион на активност на повърхността на звездата предизвика 5 мощни експлозии. Силни магнитни бури днес, така че особено и в най-горещите часове от деня, когато пък температурите стават много високи, по-добре е да останем някъде на закрито. Това е от новините. Продължаваме след малко с прегледа на печата. Добро утро, Бургас продължава. Във вторник, 4 юни, вестник, 24 часа имаме днес, с водеща тема, доста обширно разработена на цялата вътрешна втора и трета страница, свързана с кражбите на автомобили. Как да съкратят след кражба на кола 6 месеца обиколки между МВР и застраховател? Повече от спешно е за дребна промяна в наказателно-процесуалния кодекс, за да не се товарят жертвите с разнасяне на бележки. Така един анализ, който препоръчва на властите тази дребна промяна в кодекса, която би могла наистина да бъде полезна на хората, защото не им стигат неприятностите, че им е изчезнал автомобила, ами и разкарването между МВР и застрахователите и щетите, които им се нанасят все по-големи и по-големи, наистина идват в повече. След нагъл пореден удар по светло, когато бременна столичанка остана без своя автомобил, 24 часа предлага на депутатите тази промяна в наказателно-процесуалния кодекс. Каква е точно промяната, както вече казах, ще намерите на страница 2 и 3 на 24 часа. Тук обаче на първа страница по същата тема може да видим нещо много любопитно. Няколко снимки
които са изведени тук на първа страница. Вие, разбира се, ги виждате много дребнички, но ако вземете вестника, много добре ще може да ги разгледате. Това са топ 5 на автокрадците у нас. Известни на полицията, но, както знаете, това са проблемите на системата. Много неща уж са ясни, уж са категорични, а в крайна сметка не могат да се преодолеят, не могат да се решат проблемите. Тук виждаме на първо място в топ 5 е Нетко Аладжов Руснака. Той краде всички видове коли. Не се е специализирал. Каквото падне, каквото му хареса, всичко краде. Асен Колев Хастара е втори в класацията. Той краде Range Rover. Това му е любимата марка. Следва Павлин Петров Пери, който пък краде само Ауди и Мерцедес. На четвърто място е Красимир Пешев, Мраморския. Той краде Volkswagen, Audi, BMW и Шкода. Виждаме така наистина строго специализирани. Вече има и специализирани по електромобилите. Даниел Димитров Релето е наречен той в топ 5 на автокрадците. Той краде електрически коли, хибриди и най-вече Тойота. Известни на полицията, популярни, както се казва, звездите на автокрадците. Малко по-надолу си припомняме за Ружа, криптокралицата на света, можем да я наречем, тъй като тя направи най-огромния финансов удар в света с криптовалути. На 9-та страница може да прочетем нови разследвания, свързани с нейното име. Случая от BBC. Таки пазил Ружа срещу 100 000 евро на месец, кръстил и дъщеря й. Станал кръстник на дъщеря й. Таки, тук от първа страница не можем да разберем кой е точно. На 9-та страница може да прочетем кой е този човек с прякор Таки, но аз го свързвам с информацията, която прочетох предишните дни, именно, че разследвания на BBC в Великобритания, разследвания са свързали името на криптокралицата с полицаи на високи позиции, с хора от криминалния свят в България, също на високи позиции в криминалния свят, които са и помагали, които са и били дясната ръка и са и били чадър в нейните дейности и активности. Криптокралицата на света на страница 9. Можете да прочетете още за разследванията срещу нея. Тя е една от най-издирваните хора в света. Все още няма следа от нея. Така слуховете са, че вече е мъртва, че е загинала. Други също толкова вълнуващи слухове пък говорят, че си живее прекрасно някъде на много тайно място в света. И наистина все още не се знае какво се случва с тази интересна българка. Идея лекарите като депутатите. Заплатата да расте според средната. Както вече ви прочетох в новините, днес има среща на високо ниво с синдикатите, лекарски съюзи и други институции, именно за заплащането на българските лекари. Знаем, че срещу тях е насочен много често гневът на хората, болката на хората. Те са обиждани, пребивани. Те са хората, които са обвинявани за всички проблеми в здравната ни система. Особено тези, които работят в страната. Не говорим за софийските. Там има наистина много богати лекари, които са
отлично заплатени, които са специалисти, които са търсени и те работят на много високо ниво, но те са много малко. Всички останали, които се грижат за хората, които не могат да си позволят да си платят за някой велик професор в София да ги оперира или да ги лекува. Всички останали лекари живеят при тежки условия, работят при тежки условия, заплатени са зле, да не говорим за спешната помощ. И каква е идеята? Лекарите да станат като депутатите. Заплатата им да расте според средната заплата в страната. Аз мисля, че това е една прекрасна идея, но разбира се, това трябва да бъде решено от управляващите. На 4-та страница можем да прочетем повече за това. Още от 1-та страница англичаните призовани да се запасят с консерви, вода и батерии. Защо? Започнаха серия от учения как да реагират при война, наводнения или пандемия. На страница 10 как в Великобритания подготвят нацията за тежки моменти, за тежки периоди. Те са призовани да се запасят с стоки от първа необходимост, консерви, вода и батерии. На 10-та страница може да прочетете тази много тревожна информация. Тя е наистина много притеснителен симптом за това, което се случва по света. Иначе при нас се готвим за сезона, интересуваме се от туризма, от туристите, които ще дойдат, от чистотата на водата, от готовността на курортите. Искаш да плуваш, първо кликни да видиш колко бактерии има. На 16-та и 17-та страница може да прочетете, че България е на 5-то място в Европа по чистота на водните басейни за къпане. И на 16-та и 17-та страница може да прочетем какво е състоянието на водните басейни и какво означава това 5-то място, много ли е, малко ли е и добре ли е в крайна сметка, къде сме на картата на света по бактерии в водата. Сега отгръщам на последна страница, за да видя какво интересно има в любопитките. В звезда на деня виждаме Мария Бакалова, която отпразнува 28 години. На снимката тук е на червения килим в Кан. Стана много популярна тази нейна рокля, ръчно изрисувана от друга българка, която работи за италианска модна къща. След 8 минути овации в Кан, Мария Бакалова празнува 28. Днес ги навършва Мария Бакалова, вече има зад гърба си 15 роли и е единствената българка с номинация за Оскар. Преди дни талантливата и красива бургазлийка изправи на крака публиката в Кан, където получи 8-минутни овации след премиерната прожекция на Стажантът, биографичната драма за Доналд Тръмп, в която Мария играе неговата първа съпруга Ивана, вече е гореща тема по цял свят, а за ролята си тя получи звездни адмирации. Специално поздравление от Кейт Бланшет, която след прожекцията прегърна Бакалова. Това беше един много голям подарък за рожденичката. Дори и в най-дивите си фантазии не съм мечтала, че ще бъда поздравявана по случай премиерата на филма ми от моя най-голям идол и вдъхновение Кейт Бланшет, заяви самата Мария Бакалова. Малко по-надолу пък Киану Ривз яде салата с българка. Изчервява се на въпрос защо. Защо го харесват хората, не защо яде салата с българка. Светът има нужда от повече доброта, казва звездата, която ходи с раница на гърба из града и чака на опашки. И тук на снимката малко по-надолу го виждаме как седи на мотора си. Светът има нужда от повече доброта, нещо, което наистина
е много типично за Киану Ривз, неговото голямо и добро сърце, освен, разбира се, таланта му. Прочетете повече любопитни неща в статията на последна страница на 24 часа. Аз прекрасния Киану Ривз. Изчерпваме и прегледа на темите. Приключваме с прегледа на печата. Останете с нас. В студиото очакваме заместник-председателят на районната избирателна комисия в Бургас Георги Михов, който ще ни информира за готовността на нашия многомандатен избирателен район и за готовността на комисията, на районната избирателна комисия, за секционните избирателни комисии, за провеждането на изборите на 9 юни. Добро утро, Бургас продължава. Важна тема тази сутрин, наистина броени дни до 9 юни, изборите 2 в 1 за Европарламент и за Българско народно събрание, на които ще се явим в неделя. Активна и усилена е подготовката в районната избирателна комисия, но ние, гражданите, също трябва да се опитаме да бъдем колкото се може повече информирани и по-подготвени и да бъдем, разбира се, по-активни на тези избори. За това ще ни помогне тази сутрин Георги Михов. Той е заместник-председател на районната избирателна комисия. Здравейте, господин Добро утро. Михов. На вас и на вашите зрители добро утро. Наистина усилена подготовка върви в момента в районната избирателна комисия. Всеки ден имате различни задачи, вървят и демонстрациите по подготовката на хората за гласуване и най-вече, разбира се, за машинното гласуване. Нека започнем обаче най-напред с редовните цифри, които си припомняме всяка година. Нашият многомандатен избирателен район е най-големия в страната. Потвърждавам, нашия избирателен район е най-големия в страната, тъй като градът ни не е райониран. В смисъл. Това предпоставя големия брой избиратели, които на тези избори са 363 хиляди за народни представители на националния парламент и с 12 хиляди по-малко за Европейския парламент. Само можем да се надяваме по-голямата част от тези избиратели да се явят в секционните комисии, които на тези избори са 760. В това число 600 от тях, в които може да се гласува с машина и хартиена бюлетина. И имаме и 7, които са подвижни с секционни избирателни комисии с подвижна избирателна кутия. Наистина много изчерпателно обобщихте данните и правилно отбелязахте, че най-важното е повече граждани да излязат на тези избори и да имаме по-висока избирателна активност. Машините и бюлетините пристигнаха ли вече в районната избирателна комисия? Каква е готовността там? Бюлетините не са пристигнали, ще пристигнат днес. Устройствата за гласуване, тъй наречените машини, ще се раздават деня преди изборите по лъчове и транспортни графици, които вече са съгласувани и утвърдени. Не очаквам проблеми във връзка с снабдяването на секционните комисии с машините и бюлетините. Всичко сме утренирали и многократно сме го правили, така че заедно с община Бургас, областна управа и другите общински администрации ще се справим с това. Няма да имате проблеми, въпреки така закъснението на бюлетините, които все още не са пристигнали. Доколкото разбрах, днес ги очаквате. Точно така, днес след обяд би трябвало да са тук. След което, как се процедира, какво ви предстои? Областна управа разпространява материалите по съответните общински администрации и общинските администрации с помощта на членовете на районната избирателна комисия в деня преди изборите разпространяват и предават тези материали на всяка секционна комисия. Да, машините, казахме, ще бъдат в последния момент разпределени. Там да кажем какви са цифрите, в кои избирателни секции ще има машини? Те са разпределени съобразно броят на избирателите. Както вече казах, 600 са секциите, в които ще има възможност за гласуване с машина и с хартиена бюлетина едновременно.
Може би за вашите зрители ще представлява интерес по-специфична част от изборния процес и по-различните неща в този изборния процес по-настоящем. Да, разбира се. Аз исках да разбера в кои секции има машини, кои секции имат право, колко трябва да са избиратели. Мисля, че бяха над 250. Над 250. Всъщност, преди да преминем към изборния ден, изборния процес, нека кажем на хората, че вече има доставени и вървят в момента в районната избирателна комисия демонстрационно гласуване. Всеки, който желае, може да отиде и който не се чувства сигурен, макар че вече доста избори направихме с машини, къде може да се научи, както се казва. Районната избирателна комисия е ситуирана в областна управа. Там са и машините за гласуване. Може всеки, който желае, да посети районната избирателна комисия и да упражни предварително възможността за работата с машината и гласуването с нея. Моите наблюдения са, че интересът е малък и според мен го отдавам на това, че хората вече отлично знаят как се гласува с машина и на място ще се справят. Да, и ето стигаме до това, за да се справят, кое е най-важното, което трябва да знаят избирателите за изборния ден. Как започва той? В 7 часа ще започне. Избирателите трябва да знаят, че трябва да носят документи си за самоличност, тъй като без личната си карта, зеления паспорт или удостоверение специално, което се издава от полицията, те не могат да упражнят правото си на глас. Трябва да са наясно с това, че изборите са два за Народно събрание и Европейски парламент и начинът на гласуване е или с машина, или с хартия. Нека слушат указанията на секционните комисии, които за тяхно улеснение ще задават въпроси. Дали самия избирател желае да гласува за двата вида избори, дали самия избирател желае да гласува с машина, съответно с хартия. Следва да се знае, че ако някой от избирателите няма избирателно право за съответен вид избор, той ще може да гласува само на хартия, защото секционната комисия няма как поради тайната на вота да регулира дали за кого гражданина избирателя гласува с машината. Просто няма как да бъде възприето това от секционната комисия. Тоест предвидени са и такива граждани, които имат право само на единия вод. Точно така. Аз казах, че избирателите с избирателно право за Европейски парламент са с 12 000 по-малко. Това са специфични хипотези, които се дължат примерно на настоящ адрес в чужбина, в държава, която е извън Европейския съюз, например Турция, например Англия сега. Има много наши такива съграждани, около 12 000 са в цялата област. Задължително е, споменахте, от секционната избирателна комисия, когато влязат вътре в секцията гражданите, да бъдат попитани за това да. И да бъдат инструктирани какво да направят. Точно така. Това проистича от обстоятелството, че секционните комисии имат задължението пред самия гражданин да откъснат бюлетината от кочана и да му я подадат. Ако не знаят дали той ще гласува за единия вид избор или за другия, те няма как да откъснат и двете бюлетини, за да му ги подадат. Втория момент е, че те трябва да знаят дали да му подадат хартиена бюлетина или да му подадат картите за гласуване. Още един важен момент. Когато избирател откаже да гласува за определен вид избор, излизайки и напускайки секцията, той ще загуби правото въобще да гласува за този вид избор. Тоест не може сутринта да изрази желание и да гласува само за национален парламент и след обяд да се яви в секцията, за да гласува за Европейски парламент. Това е изключено. Както е изключено и възможността да се гласува комбинирано. В единия вид избор с хартия, в другия вид избор с машина. Да, хубаво е да се знаят тези неща. Наистина надяваме се, че хората у нас вече са достатъчно информирани, за да се справим с тези избори 2 в 1. Всъщност, така, има ли опит българския гражданин и съответно в районната избирателна комисия от избори 2 в 1, справили ли са се добре гражданите? Всъщност имахме скоро избори 2 в
Не толкова скоро. Да, доста комбинирани избори сме правили. В районната избирателна комисия повечето сме ветерани. Това, което прави впечатление и в секционните комисии по обученията, които текат по-настоящем, е, че може би не повече от 10% от хората са нови. А от тези 10% може би 2% са в ръководството на секционните комисии. Това означава, че цялата изборна администрация практически има огромен опит в провеждането на изборния процес, така че аз считам, че ще се справят, независимо от това, че процесът на гласуване е малко по-сложен, тъй като и урните ще бъдат 4, избирателните списъци ще бъдат 2, самите протоколи също са 2, оттам насетне самия протокол е съставен от 2 части, хартияна и машинна, данните в него са далеч повече, но протоколите са сравнително добре направени, така че колегите от секционните комисии мисля, че ще се справят. Ще има известно забавяне, факт е, че ще има известно забавяне, тъй като отчитаме 2 резултата, но ще се справим. Избирателните урни защо са 4? Защото пак той целият процес е предопределен от двойния вод и от начина на гласуване. Тоест имаме веднъж кутии за национален парламент, имаме кутии за Европейски парламент. Оттам нататък ги разделяме на машинни бюлетини и хартияни и стават 4. Да. Ще има ли проблеми с попълването на секционните избирателни комисии? Казахте, ръководствата им са добре подготвени, те са ветерани, както се казва, работили са при много избори, но знаем, че често стават проблеми с членовете на секционните избирателни комисии. Няма достатъчно хора, не се справят добре на тези, които в последния момент са включени. Самите възнаграждения на секционните комисии, които претърпяха повишаване в последните избори, които са провеждани, мотивираха голяма част от хората да не се отказват, независимо от трудностите, които са срещали или пък ще срещнат за в бъдеще. Тук е момента да апелирам към всички членове на секционните комисии, като им предоставя информация за това, че в сайта на районната избирателна комисия и в сайта на Централната избирателна комисия се намира един протокол, който е активен от гледна точка на попълване на информация. Тоест, в края на изборния ден и след попълване на черновата, самите секционни комисии могат всички данни да ги попълнят в този протокол, като системата ще извърши автоматична проверка на контролите и ще им каже къде са допуснали грешка. Ако направят това, те във всички случаи ще дойдат за отчитането на резултатите с редовно попълнен протокол, с удовлетворени контроли, без поправки. Апелирам, колеги, направете това. Това за първи път ли се прави тази година? Това се прави според мен за втори път, като на предходните избори много от колегите се възползваха от тази форма на проверка. Да, това наистина е много добър начин, не само за да ги улесни. Това всъщност ще улесни окончателното преброяване на резултатите, нали така, и работата на централната, на районната избирателна комисия преди всичко. Разбира се, защото самия процес, самата процедура по проверката и въвеждането и отчитането на изборните резултати преминава през преглед на протокола от районната избирателна комисия, проверка на контролите, проверка за грешки, изпращане на протокола при преброител, въвеждане на информацията от информационно обслужване в системата. Ако бъде установена отново грешка, протокола отново се връща при нас, отново се преглежда, поправя и отново отива в информационно обслужване за въвеждане на резултатите. В този смисъл, ако протокола изначално е с добро качество и проверен в системата на тези протоколи, за които говорих в нашата страница в интернет, във всички случаи този процес ще бъде съкратен многократно. Да, и препоръките на вашите колеги обикновено са към членовете на секционните избирателни комисии да бързат бавно, да не се бърза, да не се гони в крайна сметка много бърз крайен резултат, а по-скоро да бъдат точни и правилни резултатите. Абсолютно сте права, още повече, че казахме сега отчитаме двоен вод, отчитаме го по 4 начина.
Ние на обучението съветваме колегите да обособят задължително 2 работни места под наблюдението, т.е. под видеонаблюдението, под ъгъла на видеонаблюдението, за да може да бъде видимо това, което правят. И на едното работно място да отчитат изборите за национален парламент, на другото работно място да отчитат изборите за Европейски парламент. Ако секционните комисии се опитат да отчитат двата избора паралелно, според мен ще допуснат грешка. Тоест, ако се опитат заедно да ги отчитат, ще допуснат грешка. Предполагам, че вие сте им подчертали тази информация и сте им дали този съвет на обученията, които продължават да текат в момента. Обучавате членове на секционни избирателни комисии, вървят обучения в момента. Точно така. В общините извън Бургас този процес почти е приключил. В Бургас стартира от вчера и интензивно ще се провежда в следващите дни. Нямате притеснения с подготовката и с попълването на... Очаквате ли, че ще има отказали? Се казахте, добро е заплащането. Тази година няма повишение. Какво е заплащането? Не мога да ви цитирам в момента данните за възнаграждението, но всеки може да се справи с самия размер, съобразно решението на Централната избирателна комисия. Наблюдението му е, че текучество няма. Независимо от това, в изборния ден има известни смени. Хора сме, всичко се случва, някой се разболява, друг му възниква проблем, поради който е възпрепятстван да отиде. Във всички случаи ще реагираме, ще допълним съставите на секционните комисии. Много се надяваме наистина, че ще преминат спокойно, но и активно тези избори. Как преминава кампанията в момента, господин Михов? Има ли много сигнали в районната избирателна комисия? Какви са нарушенията, за които ви сигнализират? Знаете ли, всъщност ние преки наблюдения върху кампанията нямаме, защото сме улисани с нашите задължения, подготовката и почти не ни остава време да проследяваме самия активен изборен процес. Но като сигнали имате впечатления. Да, от тази гледна точка имаме впечатления. Имаше сигнал за въвличане на дете в предизборна агитация, който намерихме за неоснователен. Основните сигнали са свързани с нарушение на изборното законодателство и по-специално агитационни материали, които не съответстват на изискванията на изборния кодекс. Конкретно имаше сигнал за председател на Общински съвет, който е и кандидат за народен представител, но не е в отпуска. Този казус в момента виси, има постановено решение пред Централна избирателна комисия по повод жалба на кандидат. Очакваме развитието на казуса и за нас е любопитен, защото няма съдебна практика. Е добре съдебна практика точно по този казус да бъде създадена. Имахме, знаете, за агитационните материали, тук той беше национален въпрос повдигнат за тъй наречените билборди, т.е. не тъй наречените, а за билбордите. Имахме такъв сигнал в районната избирателна комисия, но тъй като самите билбордове са разположени на територията на повече от един изборен район, безусловно по разпоредбите на изборния кодекс, компетентен да установи съответствието на тези агитационни материали с разпоредбите на изборния кодекс е единствено и само ЦИК. Централна избирателна комисия е съответно органа, който може да разпореди на областния управител да премахне тези агитационни материали. Какъв беше казусът там? Бяхме сезирани за това, че е използвано изображението на, няма да казвам нито политическите сили, нито от кого са, но беше използвано изображение на друг кандидат, като беше поставено... Като лош пример. Не мога да преценя, аз лично не мога да преценя, по-скоро беше без съгласие на другите кандидати ползван. Това беше и причината всъщност Централна избирателна комисия по сходни казуси да прецени, а и всъщност и Върховния административен съд да прецени, че да, на лице е нарушение на изборното законодателство, изразяващо се по-скоро в нарушение на добрите нрави. И това всъщност доведе до разпореждане за премахване на тези агитационни материали, но тя самата политическа сила реагира достатъчно бързо и според мен замени тези изображения с друго и така.
В сравнение с предишни избори, повече или по-малко са сигналите? Има ли повече нарушения или като че ли по-спокойно се държат кандидатите на тези избори? Обичайното е, че в деня на изборите жалбите и сигналите стават малко повече. До настоящия момент така нямаме кой знае колко постъпили сигнали за нарушения. Като цифра? Да не ви подведа, но може би 4 или 5, което за този етап на изборния процес и на изборния цикъл е доста малко. Да, наистина, като че ли по-спокойно тече тази изборна кампания, предизборна кампания. Пак казваме, надяваме се и самия изборен ден така да протече. Всъщност, в колко часа трябва да приключи изборния ден и как ще приключи? Изборният ден трябва да приключи в 8 часа вечерта. Ако секционната комисия по изключение констатира струпани избиратели пред избирателната секция, те съобразно закона са длъжни да приберат личните карти на тези избиратели и да ги допуснат до гласуване, докато се изчерпат събраните лични карти към този момент. След това започват действията по отчитане на изборния резултат, нулиране на машината, вадене на системната разписка за броя гласували и така. И от тук нататък бюлетините поемат по своя път, но тази година в Бургас те няма да отидат до същото място, на което сме свикнали да завършва изборния ден в Бургас. Точно така. Това е и също една своеобразна новина, тъй като отчитането на изборния резултат от районната избирателна комисия няма да бъде в зала Бойчо Брънзов този път. Самите ремонтни работи, които се извършват във връзка с новата болница, която се строи, ни така принудиха да сменим мястото за отчитане. Това ще бъде Арена Бургас сега. Да, новата ни зала ще бъде използвана за първи път на тези избори. Това ще създаде ли някакви организационни, така, дори поради самия факт, че е едно ново място, някакви затруднения в придвижването, в така ситуирането в залата? Ще ви подведа, ако кажа, че няма. Мястото е ново. Ще го тестваме за първи път и като разположение. Нямам притеснения в предвиждането на секционните комисии от самите секции до залата. Нямам никакви притеснения от това, откъде ще бъдат въведени самите членове на секционните комисии. Има желязна организация заедно с полицията и община Бургас, извършена вече. Имаме регулация на процесите вътре в залата, но докато не тестваме всичко в изборната нощ, няма как да сме сигурни, че ще проработи на 100%. Имаме готовност за непрекъсната подмяна на потоците, на процесите, така че мисля, че ще се справим. Какво може да кажем на хората, които по принцип са от уязвимите групи, за така наречените специализирани секции за гласуване? В момента все още могат да бъдат заявени такива специализирани секции. До момента колко са заявките? Това за подвижните избирателни кутии? За подвижните, за хората с увреждания, за затвора, примерно, къде има... В затвора има разкрита секция в самия затвор. 7 са секционните комисии с подвижна избирателна кутия, извинявайте. Хората с увреждания и които имат затруднения в предвижването могат да гласуват където те пожелаят. Ситуирани са множество секции, които са обозначени. Те обичайно са на първия етаж с лесен достъп до тях, така че да се оглеждат такива наши съграждани за съответните знаци пред самите секции. Те ще бъдат посрещани от секционните комисии, които са инструктирани за това да бъдат допускани и да бъдат дописани под черта. Любопитно може би ще бъде за вашите зрители, че на тези избори ще имаме 13 чужди граждани на
страни, част от Европейския съюз, които ще гласуват в секции на територията на нашия многомандатен район. 13 на брой са. Те са регистрирани като живеещи тук. Точно така. И за първи път ли участват в наши избори? По спомен, мисля, че и друг път се е случвало, но може би този за първи път са толкова на брой. Доста повече в сравнение с друг път. Всички са в Бургас? Всички са. Не, мисля, че имаше и от Несевер. Основната част са в Бургас. Да, ние сме, освен всичко друго, един многонационален град, така че наистина имаме готовност да посрещнем всички особености на такъв град и за едни такива избори, и европейски, и български. Какво да кажем за финал на хората, господин Михов? Още веднъж, времето ще е много хубаво. Според вас, тук вече не като експерт от районната избирателна комисия, а като гражданин, смятате ли, че това ще повиши или ще намали избирателната активност? Каква избирателна активност очаквате? Ами не мога, честно казано, да прогнозирам. Много така противоречив ви са ми моите лични наблюдения. По-скоро хората като че ли се поумориха от тези поредици от избори. Надявам се, искрено се надявам, че така ще решат и ще излезат да гласуват повече хора. Въпреки, че така за вас ще бъде по-трудно повече като са гласували, но разбира се за всички нас като българи е по-важно да има висока избирателна активност, на която се надяваме. Разбира се. За това да призовем хората. А на вас пожелавам наистина всичко да мине спокойно и много подредено, да се справите с тази наистина нелесна организация за тези едни много важни избори за България. Благодаря ви. Успех ви пожелавам. Успех пожелавам, разбира се, и на всички нас, хората, които ще се включим в тези избори. Пожелавам ви и успешен ден. Както вече казах, днес рубриката по-любопитното и интересното няма да се състои, тъй като заминаваме на важни снимки. Затова останете с програмата на Канал 0. Така се разделяме в сутрешния блок днес. Бъдете с нас и утре в 8. Довиждане!